Направлението по педиатрия към Университетската многопрофилна болница по активно лечение Света Марина обединява първа и втора детски клиники, клиника по детска клинична хематология и онкология, детско отделение за интензивно лечение и спешно отделение дейност деца. Годишно тук се обслужват над 7000 пациенти, 250 от които реанимационни случаи и се извършват над 11 000 спешни прегледи. Всички педиатрични специалности са представени и акредитирани като база за обучение и предоставят възможности за научно и кариерно развитие съвместно с Медицинския университет Варна. Към направлението работят постоянно 18 специализанти, 20 докторанти и 56 медицински сестри. Екипът е млад и динамичен, с непрекъснато увеличаващ се международен и национален престиж и висока оценка при международни одити. Направлението разполага с модерна апаратура, голяма част от която е дарена от българската Коледа и други дарители. Извършват се редица модерни диагностични и лечебни процедури във всички области на педиатрията. Дейността на специалистите е насочена към интензивно лечение и асистирана белодробна вентилация, иновативна диабетна високодозова и таргетна химиотерапия, специфична диагностика и терапия при гастроентерологични, ревматологични и неврологични заболявания. Осъществява се диагностика и съвременно лечение при кардиологични, нефрологични и белодробни заболявания в сътрудничество с множество специалисти в базата на високотехнологичната многопрофилна университетска болница. От 2017 година се извършва трансплантация на хематопоетични стволови клетки. Уникални за направлението са трите национално обозначени експертни центрове по коагулопатии и редки анемии, редки ендокринни болести и кистична фиброза, два от които са част от европейски референтни мрежи за редки болести. Активно се работи по обществени каузи, съвместно с пациентите и местните власти. Най-голямото призвание и гордост за колектива е възможността да се търсят отговори и да се намират решения там, където други не биха се справили.